Нека да разгледаме строгото предупреждение, което Христос ни дава, записано в 3 глава на Евангелието според Свети Матей. Исус ни казва, че всяко дърво, което не дава плод, ще бъде хвърлено в огъня. Трябва да приемем това предупреждение на сериозно. Божият текст ни казва, че трябва да даваме духовен плод в живота си и трябва да се движим по-близо до християнското съвършенство, за колкото и грешни да се признаваме, защото в съдния ден Бог ще изисква от нас този духовен плод. Но какъв е този плод, който Христос заповядва да даваме? Църковните отци ни казват, че този плод са добродетелите, които трябва да проявяваме в живота си. Те са смирение, доброжелателност, търпение, старателност, щедрост, умереност и целомъдрие. Нека проявим благочестие и да бъдем силни. В Евангелието на Свети Йоан Исус ни учи, че клон не може да даде плод, ако е отрязан и отделен от лозата. И в същия пасаж Исус ни казва, че Той самият е лозата, а ние сме клоните. Затова ако се откъснем от самия Христос, ако се опитаме да живеем със собствена сила без Христос, това ще бъде безплодно, ще се провалим. Ние сме напълно неспособни да дадем този плод без Бога. Той е този, който ни прави плодоносни. И ако не пребъдваме Христос, ако останем извън Неговото тяло или църквата, тогава сме отделени от Него и няма да дадем плод. Фактът, че сме кръстени членове на православната църква, само по себе си не е достатъчно. Трябва да се борим и да се покаем. Както ни казва Свети Василий Велики, както войникът се изпитва в битка, така и християнинът се изпитва. Обучава се чрез изпитания, борби и чрез изкушения. Само чрез постоянни изпитания сме способни да дадем онзи плод, който Бог изисква от нас. Бог допуска тези изпитания в своята любов към нас, но нашето страдание само по себе си няма да ни спаси. Страданието само по себе си е безполезно, ако сме отделени от Бога. В свят на индивидуализъм виждаме спад във връзката между хората, разпадането на общности и опитите на хората да постигнат цели със собствени сили, като отделни личности. И твърде често виждаме хора, които се опитват да постигнат духовен напредък сами, доверявайки се на собствената си преценка или по-опасното, водейки се от чужди лъжепророци, които твърдят, че имат отговорите на живота. Като членове на Христовото тяло сме защитени от тази демонична измама. Чрез изповед на греховете си пред свещеник и вяра в Божието напътствие сме способни да продължаваме напред. В 5 глава на Евангелието чрез Свети Лука четем как апостолите хвърлят мрежите си и се опитват да хванат риба, но не хващат почти нищо. И тогава Христос им заповядва да спуснат мрежите си в определено място и те хващат толкова много риба, че лодките им едва не потъват от тежестта на улова. Само когато са послушни на Христос, техният труд дава някакъв плод. И така е с всички нас. Каквато и да е нашата работа, нашите цели или нашите стремежи, те няма да доведат до нищо значимо, ако се опитваме да ги постигнем без Христос. Разбира се, демоните могат да възнаградят хората в този свят с големи земни съкровища и те го правят. Те могат да възнаградят хората с временни утехи и с чувство на успех в света, но ужасният трик на дявола е да ни накара да се чувстваме толкова задоволени и доволни от нещата, които можем да постигнем сами, че да не осъзнаваме нуждата си от плода, който само Бог може да ни даде. Затова е толкова трудно за богатия човек да влезе в Царството небесно. По-лесно е камила да мине през иглено ухо, отколкото богат човек да влезе в Царството Божие. Не защото е грешно да имаш тези богатства сами по себе си, а защото жаждата на човека за Бога и гладът му за радостта и мира на Божието царство могат да бъдат временно утолени от земни съкровища и земен успех. Това е опасността на света. Той може да успокои и дори да притъпи копнежени за вечността на Бога, чрез временни, но празни утехи. Исус ни казва, че ако се откъснем от живота на църквата, тогава сме откъснати и от Бога. И разбира се, колкото и молитви, колкото и проповеди да слушаме в интернета,
Колкото и неща да четем, само живият опит в църковното тяло може да ни доведе до спасение. Той ни казва, че само ако едем от тялото му и пием от кръвта му, неговият живот е в нас. Това е, което Христос предлага. Предлага ни себе си, защото Той е пътят, истината и живота. Той казва, че в този живот Той самият ще бъде с нас. И това е вечният живот с Бога. Живота, който физическата смърт, който светът и който дяволът никога не могат да ни отнемат.